Близо три четвърти от българските студенти таят надежда да учат и работят в чужбина, сочат данните от последните проучвания. Тази информация ни провокира да проверим кои са предимствата на обучението навън и дали действително шансовете за реализация там са по-добри от тези в нашата страна. За коментар по темата в студиото ни гостува управителят на компания Интеграл Ирина Христова. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Расте ли броят на младите българи, които се ориентират към обучение в чужбина? Според данните от това проучване, 70% от студентите са готови да емигрират, стига да получат добра възможност за това. Броят на желачите да получат висше образование в чужбина расте дори през тази година, когато очакванията беше, че поради кризата, може би, желачите да учат навън ще намалее. Към момента от България има увеличение на кандидатите за Великобритания с около 5%. Също така в момента, такът кампаниите за Дания и Холандия, също отчитаме по-висок брой подадени апликации от миналата година. Кои са най-предпочитаните дестинации и Великобритания една от тях ли? По принцип, броя на децата, които в училище изучават английски език или извън училище, е по-голям от този на децата, изучаващи други езици. Поради тази причина и кандидат студентите, които избират висше образование навън, избират държави, където могат да се обучават на английски повече, отколкото други държави. В такава ситуация Великобритания излиза напред като първата дестинация, като избор на англоговорящите кандидат-студенти. Веднага след нея са Холандия и Дания. Германия е една от основни дестинации за студенти с немски и английски, тъй като там се засили броя програми с английски език. Темата Великобритания е особено актуална в последно време по няколко причини, но понеже говорим за обучение в чужбина, този интерес расте въпреки повишените такси. Така ли това е интерес? В Великобритания студентите ползват държавно кредитиране, което прави за тях обучението на етап студенти безплатно, защото те ще връщат сумата, когато намерят работа и започнат да получават определена сума годишен доход. Великобритания като традиция е една държава, която винаги се славила с качеството на своето висше образование и поради тази причина и българите я предпочитат. През последните години има едно пренасочване на кандидата към Холандия не само заради по-низките такси, а и заради по-практично ориентираното висше образование. Това, което студентите търсят навън, е предимно връзка с практиката, с бизнеса и една от големите причини те да се чувстват комфортно, учейки навън, е, че в повечето държави на Запад те завършват и вече имат около една година работен опит по специалността, което е особено важно в момента, в който те завършат и искат да се реализират на пазара на труда. И основен проблем за трудовия пазар у нас, защото знаем, че тази бариера, тази граница, така и не може да бъде преодоляна между това, което иска бизнеса и това, което предлага образователната система. Има стажове у нас, но явно все още не са достатъчни. Само за да затворим темата Великобритания, има още една пречка там за българските студенти, а именно, че единствено българските и румънските студенти се нуждаят от специално разрешително, за да работят докато учат. Вие дали се натъквате на сигнали за този проблем? През миналата година проблемите в тази сфера бяха малко повече и за първи път, всъщност, откакто заминават голяма бройка български студенти и румънски в Великобритания, това се появи като проблем. Причината беше, че заради Олимпиадата имаше забавене в обработката на разрешителните за работа. Това беше проблем, за който бяха информирани университетите и студентите предварително. След намесата на българското правителство и от румънска страна бяха направени постъпки, британската страна забърза кандидатури и изостанали кандидатури на български студенти, така че те можаха да получат своите разрешителни. Очакваме, че през следващата година това няма да бъде проблем, защото в предишни години практиката показа, че около 2-3 месеца беше срока за издаване на разрешително на българи. Те не минаваха през цялата процедура, така бавно, както кандидати от други страни. Така че очакваме, че това ще се нормализира и няма да пречи на студентите. Но все пак има разлика в третирането на българи и румънци и останалите членове на Европейския съюз. След 2014 година вероятно ще отпадна част от тези бариери, но тепърва предстои да видим какви решения ще бъдат взети и по отношение на пазара на труда. Много актуална тема в момента, действително. Ако говорим сега повече за това, което предлага обучението в чужбина, вие споменахте практическата насоченост. Каква част от българските младежи
младежи, които отиват да учат в чужбина, успяват лесно да се реализират в избраните страни. Имате ли обратна връзка с тях? Знаете ли колко от тях пък решават да се върнат в България? Голяма част от студентите, заминаващи за своята бакалавърска програма, още по време на следването изкарват поне един до два стажа по специалността. Като тук разликата между стажовете, които българските студенти, учащи в България, правят и тези, учащи навън, е в това, че на Запад университетите ръководят и управляват тези стажове. Т.е. те правят съгласувана програма с бизнеса, с фирмата, в която стажува студента, и съответно дори проверяват на място или дистанционно как преминава стажа на студента. Има студенти, които са карали стажове в България и техни ръководители са идвали лично на проверка в фирмите, където те стажуват. Тази връзка помага не само стажа да премине не в приготвяне на кафе, а с реални задачи, но помага и на университета да се ориентира от какво има нужда бизнеса. Тоест, посещението на лектора в рамките на работната позиция на студента му помага да оцени от какво не е доволен работодателя като знания и умения на студента и да адаптират програми. От коя година на обучението започват тези стажове? Вероятно, зависи от специалността. Зависи от държавата. По принцип в Холандия и Дания, те са специално в практически ориентираните университети, те са вклинени още в края на първата година. В Великобритания студентите, които изберат програма, в която стажа е задължителен, това са така наречените сандвич програми, защото към обучението в посредата се слага и работния стаж от 6 месеца до 1 година. Тогава това е между втората и третата година или след завършване на образованието. Студентите реално правят стажовете ръководени от своя пряк ръководител в групата и те трябва да бъдат съобразени с това какъв материал вече е минат в университета, за да се знае, че позицията, която студента ще заеме, ще бъде адекватна. Тоест, на неговите знания. Самия бизнес има сериозен ангажимент, както към програмата, която е изработена съвместно с управлението на университета, така и с нивото на подготовка на самия. Да, това определено е така. Дори ангажимента за някои български работодатели, които взимат стажанти, в момента на наемането не е още осъзнат. Когато започнат да се правят месечните рапорти за студента, тогава се вижда, че наистина и като фирма наемаща стажанти, ангажимента на фирмата към стажанта е голям. Той трябва да напредне в това, което работи. Това е една гаранция, че всъщност образованието ще бъде допълнено с практически опит, който работодателя може да даде. Всъщност всички имат интерес от това и дано в България по-бързо да бъде осъзната и приложена тази практика. Имате ли наблюдение в тези страни, за които говорим? Какъв процент от студентите, завършили една специалност, намират реализация в същата дейност? Защото за България е много тревожна статистиката. Тук един от пет студента успява да започне работа по специалността, а всички други работят най-различни неща, но не и това. В България това е традиция, да работиш не това, което си учил. Може би това е наследена традиция. Проблема тук идва с кариерното ориентиране, което в западните образователни... етап започва тук? На западните образователни системи това започва още в 4-5 клас, започва представяне на професии, ориентиране на деца, различни проекти, така че те да могат да открият своите силни и слаби страни. При нас в момента е засилено към 11-ти клас. Тази година се надявам с новите програми за кариерно ориентиране да има някакво придвижване напред. Тук ние като консултант за образование откриваме нашата роля най-вече да насочим младите хора кои професии са търсени, кои ще бъдат търсени спрямо прогнозите и кои са подходящи за съответния кандидат. Ако един кандидат студент избере правилно своята специалност, той ще завърши с нужните знания, защото ще има естествен интерес в тази област и тогава не би захвърлил лесно наученото през 3 или 4 години от живота си, за да работи в друга област. Това е основният проблем на учащите в България студенти, защото те ли избират да учат в града, от който са, за да имат по-ниски разходи, или просто където бъдат приети. На Запад децата, които инвестират да отидат да учат там, и семействата, все пак това е една голяма стъпка и те не си позволяват лекомислено да изберат специалност. Може би това е причината завършващите навън да се реализират по специалността. А има и още един фактор. На Запад университетите в момента преминават през класация на това колко от техните завършващи студенти намират реализация в рамките на една година след завършване по специалността, която са учили. Това означава, че самия университет има ангажимент да подготви студентите и да осигури връзка с бизнеса, така че те да бъдат наети.
Това е много важно. У нас от няколко години функционира рейтингова система, но мисля, че не се включва подобна информация, обратна връзка. Колко от студентите намират работа, в каква специалност, има много да наваксаме по това отношение. Имате ли информация бизнесът у нас, доколко подава сигнал за това, от какви кадри има нужда, от какви кадри ще има нужда след година, две, пет? Надявам се диалога между бизнес и университета да продължи да расте, а университета да могат да бъдат гъвкави, за да предложат нужните програми. В момента има няколко университета, които правят стъпки в тази област и това наистина може би ще доведе до някаква промяна в основните програми. На този етап обаче програмите във висшите учебни заведения са доста негъвкави от гледна точка на допускане на нови учебни материали използвани и лектори, които не са академици, а са пряко свързани с бизнеса. На Запад този момент е преодолян именно с това, че не всички лектори във висшите учебни заведения са преподаватели, които академично се занимават с наука. Голяма част от тях са всъщност професионалисти, които отделят от времето си, за да споделят свой опит с студентите. Който тук дори често студенти, много ценен. Тук дори студенти в Англия се очудват на моменти. Дори очакванията са им първите години казват, ами ние не видяхме много професори. Всъщност това е плюс и когато завършат, те го отчитат и разбират, че всъщност са подготвени за реалния свят, а не за един свят от книгите. Какви са наблюденията ви по време на вашите консултации с младите хора, може би и с техните родители? Защото според последното проучване, над 80% от младежите у нас имат самочувствието, че са много добре подготвени. В същото време работодателите пък казват, че действително такива са около 20%. Т.е. има много голямо разминаване по този показател. Тук е момента, в който в нашата образователна система липсва момента на обратна връзка за уменията, които има студента. На Запад в учебните заведения се работи много по проекти, които са абсолютно самостоятелни на група студенти. И студентите в края на всяка година или всеки семестър могат да видят реално как са се справили с ситуация от реалния бизнес и да бъдат оценени от хора, които работят в реалния бизнес. Така те могат да имат много по-точна представа за своите умения и как те ще бъдат оценени утре, когато те са на пазара на труда. В България тези проекти съществуват във висшите учебни заведения, но те са оценявани от преподавателите в университета, което означава, че е малко стерилна обстановката, в която студента получава представа за своите умения. Именно тук се крие и причината за това разминаване. Увеличава ли се броя на младите хора и на техните родители главно, които осъзнават тази необходимост в по-ранна възраст да се направи съответното ориентиране в кариерната насоченост? И всъщност има ли повече хора, които идват при вас с ученици, да кажем, в гимназиите, дори преди това? Да, забелязваме, че родителите вече осъзнават нуждата от консултант за образование, независимо, че не са стигнали до кандидат-студентския момент. Те имат нужда също да усетят насоките и пристигат за консултации дори 7 и 8 клас, когато предстои да изберат езикова гимназия или професионална гимназия или техникум за своето дете. Това наистина е един момент, в който можем да окажем професионална помощ с насочване спрямо профила на детето, в каква сфера е добре то да поработи още 4 години до завършване на гимназия, за да може после да има добър шанс. Също така в рамките на световно образование забелязахме тази година много деца в 10-ти клас с родителите, които присъстваха на семинари. Не всички сядаха да разговарят с университети, но посещаваха всички семинари за родители и деца, така че да имат по-голяма подготовка след 2 години, когато ще бъдат вече на стартовата линия за университет. Тоест, поне тази страна, родителското тяло, вече започва да проявява активност, защото образователната система е един много тромав механизъм и едва ли скоро ще бъдат введени тези практики, които от много години работят успешно в Германия, да кажем, където, доколкото съм информирана, още от гимназията започва профилиране и където се трупат точки, няма такива изпити като при нас, но има още много-много да наваксаме. Имате ли информация за актуалните тенденции на пазара на труда, кои специално в момента са предпочитани?
В момента технологичните специалности, инженерни специалности, точни науки са тези, които има недостиг и съответно в бъдеще те ще се увеличават като професии, като нови профили или като елемент от съществуващи професии. Причината за това е, че технологиите навлизат във всяка една сфера и ако до момента сме смятали, че на един биолог му е достатъчно да познава науката, биология и химия, в момента на него му трябват и технически познания за компютърните програми и софтуерни програми, които да обработват данни. Така че комбинираните специалности са това, което в бъдеще ще има много голяма реализация. Повечето студенти вече в Великобритания специално могат да изберат да изучават комбинирана специалност още на бакалавърско ниво. За момента това беше запазена територия за магистратурите, когато си учил магистратура в една област и комбинираш с леко завиване към друга област, например икономика, и се добавя мода, за да бъдеш да ценообразуваш в модата, или примерно юрист с бизнес. Това са специалности, които в момента могат да се учат и на бакалавърско ниво, за да могат учениците, които избират такава специалност, само след 4 години да са адекватни за пазара на труда. Каква е методиката, която вие и вашите колеги използвате за определяне на това, в коя сфера съответния млад човек би бил успешен? Тук е една много сложна еквилибристика, която нашите консултанти трябва да приложат заедно с ученика, неговите родители и съответно тестовете, които ползваме за професионална ориентация. Има различни механизми, по които можем да определим за какво е способен или какви качества има ученика, които трябва да развива, но тук идва и нагласата на родителите, техните желания, представата на ученика сам за себе си. Основното, върху което работим, е да развием една реална представа на кандидат-студента за неговите умения, да му дадем насока къде той има слабости и ако той иска да се реализира в някой област, която може би не е най-силната му страна, какво трябва да направи, за да догони тази своя цел. В никакъв случай ние не можем да вземем това решение или да отнемем мечтата на един ученик, по-скоро можем да го насочим как може да я постигне по-добре. Много ви благодаря за този разговор. Надявам се, че сме били полезни за голяма част от нашите зрители и слушатели и дано тази практика, която съществува навън, скоро да бъде приложена и у нас, за да имаме по-добри резултати. Аз също се надявам, че нашите университети ще могат да отговорят на търсенето, защото все пак половината от хората, кандидатстващи навън, правят и кандидатура за български университети. Всъщност не всички искат да напускат България, така че нашите университети просто имат върху какво да работят. Да има по-добри условия тук, със сигурност тенденцията ще се обърне. Да, очакваме, че това ще се случи. Но да е по-скоро. Благодаря ви. Благодаря. Ирина Христова с информация за тенденциите при обучението в чужбина.